Здравейте хора, да сме да измием всички гъби. Започваме с тази да я измием. Ето къде ще го измием. Това е спуна, това е водата. Няма как измиеш, защото няма да им стигне времето. Ой, деде. Хора, доста надкамазано. Но изчистваме и ще се върнем. Хора, това е първата готова и сега взимаме тази. Хора, и тази е готова. Отива тук и взимаме тази, защото е голяма и тя. Тя е в двете страни. Хора, и тази е готова. Бам, окей. И сега взимаме тази. И може тази. Хора, и тя е готова. Хоп. И сега взимаме тази. Препоследната и да я измием. И тази е готова. Слагаме я тук. Чакайте хора, и така и взимаме последната. Всички са готови хора, сега да ги изплагнем тук. Хора, отивам да ги слушам. Хора, искам да ви